Имах чуш, че гледаш през мен. Буквалния смисъл? През мен. Чувствам се объркана. Нямам представа точно какво да мисля. Ясно е, че съм виновен. Да видим сега за какво обаче. Това може ли да се излъчва по телевизията? Ако ще се излъчва по телевизията, аз искам да застана отзад. То чуващинка, бе, човек. Няма как. Виждаш ли нещо? Виждаш ли ми душата? Мисля, че е време да оставим с Мартин насаме. Браво. Нямаше как да не я избера. Да се надявам много ще така. Химия се усеща между нас. Разговорът ни беше просто перфектен. Искам да ти дам тази роза. Играта загробява и всъщност любовта загробява. Предполагам, когато стигнем до етап вече наистина изграждане на семейство. Чакай, това е една роза. Бях много притеснена, исках много да си поговорим. Готов съм да ни дам шанс. Искам да ти дам ето това. Дарко, повече нищо няма да ти казвам. Аз ще стана в маста и няма повече да говоря тогава. Очаквам от кокошарник да стане змярник. Момичетата изглеждат страхотно, нямам никаква забележка, прекрасни са, нямам търпение да седнем някъде да почнем да си говорим. Ти като си тръгвала, нещо си забрави. Да, между другото, очилата ми. Намираш ли ги? А, това са моите очила, бе. Нали? Доста време стоят. Виж как хубаво ти отиват. Нали знаеш, за да получиш, първо трябва да дадеш. Явно и тук ще трябва да дам някакъв подарък, не знам. Хайде, дам ти да ги ползваш и за известно време. Аз ги откраднах и ще му ги върна, когато той си ги заслужи. Ми, брат, понякога гърми малко по-силно. Хайде, добре дошли. Здраве! Здраве! Здраве. Аре, нашия... Аз много не съм на приказки, на действия съм. Това, че не говоря много, не дей да гледаш, че... Не говориш много. Май представям си, ако се разприказваш, какво ще стане? Марта само говори. Аз съм само по... Аз си глава джинсвам. Определено най-много търсиш вниманието ми Ферай. В принцип, имах много големи очаквания, че нашата среща ще бъде индивидуална. Малко съм разочарована, че ти си решил да излезем групово, защото... Аз си мисля, че ти работиш по-добре в група. Аз? Защото не си видяла индивидуално. За лични разговори. Айде, аз си поприказваме тогава малко. Където и да ида в тази къща, където и да се завра, винаги чувам Ферай. Няма къде да ида, за да ни я чувам. Тя винаги има нещо да каже. Да. Ти какъв пожар си. Усещам те. Я ми разкажи по-подробно какво точно ти очакваш от жената до тебе. Очаквам да е много красива, очаквам да е много разбираща, очаквам да е подкрепяща, очаквам да е много спокойна, да ми дава спокойствие в същото време, да ме пали отвътре. Да. Нали? Всичките тия неща, те са много клиширани, така че да ти ги кажа, не мисля, че има смисъл. Най-важното за мен е да имам доверие. Познавам, че това момиче е с мен, знам, че това си е моята жена. Да. И знам, че където и да отиде, каквото и да прави, тя гледа в посока мен. Да, разбирам те. Даже ти ми го каза на първата среща. Мръсница в леглото и какво беше? Да е добра домакиня и жена, но в същото време трябва да е най-добра любовница. Ти такава ли си? Сега. Изчерви ли се? Има време. Надяваме се, че ще може да стигнем до там да разбера. Да, надявам се. Ферай има много голям потенциал да бъде всичко в едно. Тя е абсолютен пожар. Доста палаво и гледат очите, така че това манечкото може доста изненади да поднесе. Айде да се връщаме в представянето. Въпреки, че косарата си покана от Мартин, Да.
Би ли дошла с мен Бих. за по един разговор? Бих. Да си кажем няколко думи. Аз съм дошла чак до Шри-Ланка заради тебе. Оставя да ти откажа, моля ти се. Ти как чувстваш, Виктор? Според мен той въобще не се е отпуснал още. Да, запознава ли сте се преди това някъде? На тази среща в София, която имахме, да, тогава, да. То, нали, при мен е малко по-различно се развиха нещата, отколкото при всички вас. И той при мен е различен, защото аз примерно не съм се записвала и той ме покани да участва. Да, ние се познаваме от миналата година. Ами ние сме тоталните противоположности. Тебе той специално те е поканил, на мен дори не ми даде роза. Да. Малко се обърках, тъй като не знаех всъщност, че да имат предистория. Това може би не е напълно честно за всички останали. Изненада ли те това, което се случи? Да, не се ли пролича реакцията? Да. Бях в шок. Между другото, в първия момент даже малко не знаех как да реагирам. Аз съм много моногамен човек. И затова веднага в главата ми дойде, нали, ако аз приема, той какво ще си помисли, след като вече сме излизали, дали няма да му стане неприятно. От друга страна, не сме се опознали още. Аз нямам проблем да опозная Мартин и да видя, че той не става за мен. Че той не става за теб? Готино. Обаче, ако сме в реалния живот, това също се случва. И веднага в мен, когато не си във връзка, ти не си пишеш само с един човек, примерно. Минус двама. Значи това е, знаеш, много голяма рядкост е да си фокусиран върху един. Ние, мъжете, сме териториални. Исках да заявя пред Косара, макар че Мартин е проявил интерес, моят все още е там. Смея мога да ти кажа, че ти си, аз си на Мартин съм казал, жена, която като застане до тебе, може да се радваш, че седи до тебе и да се гордееш с нея. Благодаря ти. Къде са другите? Къде са заседнали на срещата? Ами ето там нещо си го... Защото много се забавиха. Така ли? Да, те тръгнаха след вас. Това притеснява ли те? Ревнуваш ли? Не. Как не, бе? Трябваше да кажеш малко. Беше честна и искрена, това е много по-скъпо от това да се напрестори тук. Дали е честна и искрена, аз ще преценя. Рай, имам чувството, че се дразни всеки път, когато не говоря с нея, а с всеки друг. Най-вероятно се поиздразнила малко, но за добро е. Така че тя ще го разбере, сигурен съм. Мислиш, че Фера и Мартин имат нещо общо? Да, мисля. Чувството за хумор. Чувството за хумор. Първото нещо. Не е малко. Изобщо. И са суетнички. И двамата, да. Според вас, възможно ли е Мартин вече да покани Косара в неговия... Ето вече няма да има нужда. По-скоро дали ще даде роза. Ще видим до вечера. Охо. Заповядайте. Как сте? Готови ли сте за до вечера? Да. Готови външно, не, иначе... Вътрешно. Иначе вътрешно, да. Гърти Мартини, точно като моя Мартин. Я да пробвам. Не може! Ти си от твоето, аз си поръчах Мартини. Моето е истински стек на плажа. Ами, сама да, може да ходиш, аз си пия Мартин. Аз коктейла, миличка, само коктейла. Всъщност, нещо да ни посъветваш, нещо готино, примерно както ето ти ни задаваш въпроса как мислиме, че трябва да изглеждаме. Кое би подчертало от вашата визия това, което той най-много харесва? Аз освен гола да излезна. Не можеш. Еми. Тогава няма да си интересна. Това аз имам предимство светли очи. Аз мисля, че му е писнало от светли очи. Значи къдрава коса и светли очи. Мисля, че светлите очи вече не ги харесва. Аз не. ги харесва. Напротив. Аз съм много благодарна на Жоро за съветите, тъй като той има професионален поглед на това и мисля да се възползвам от тези съвети до вечера. За най-добре охладена чаша през лятото за бяло вино поставете 2-3 бучки лед, завъртете няколко пъти и свърлете. Айде, мили дами, especially for you. Благодаря ти. Така. Разбира си от работата. Много ви глези, бе.
А той с какво се занимава? И барман, очевидно. Те ти го представиха с фризьора на звездите. На коктейла не беше ли? Тя не чува. Тя, ако няма Виктор или Сафари в началото на изречението... Защото някой ми говореше за Виктор нещо. Не знам. Ти не предизвикваш Той ми говори интерес за Виктор. в нея, тя не се интересува. Къде е Виктор да застане тук, да мога да обясня кой е човека на бара? Ами на среща е! Чакай малко, то трябва Виктор да го обясни. Така ще ще го чуя всяка една подробно, всяка една думичка. Ти чуваш ли го, Виктор, какво ти говори? Да, чувам го. Според мен Яна е много объркана за това, защо точно е тук. На нея и харесва идеята да е влюбена и тя търси любов, но търси друг тип любов. Тя не търси любовта между мъж и жена и не търси любовта на Виктора, тя търси по-скоро духовна любов към себе си. Харесваш ли го повече след тази среща или просто защото ти като си дойде и разказа, че ти си се изкарала много добре, не е ли редно да, може би, не толкова да наблегнеш на сафарито и на ваните и на всичко, което ти ни разказа, а може би повече на Виктор, защото все пак си тук за него, а не за да гледаш слончета и жирафчета. Нали, аз съм емоционална, изразявам себе си и не всеки човек би ме харесал такава, каквато съм. А ти склонна ли си, примерно, да намалиш малко емоциите в името на това да опознаеш още повече Виктор или... Аз няма как да направя компромис със своя характер, защото аз съм такава каквато съм и няма как да се получи, ако не изразявам себе си по начина, по който ми идва отвътре. И няма как да съм щастлива с един мъж. И ако си паснем, по-добре нещата да се градят на истина, на чистота и просто на това, което човек му идва отвътре. Това е много хубаво, че тя поставя себе си на първо място и че иска първо тя да е щастлива. Това наистина е чудесно и така трябва и да бъде за всеки един човек. Но тя все пак е дошла тук да опознае Виктор и да види дали Виктор е нейният човек, а не да гледа палми и кокоси. Искаш ли да си поговорим още малко? За втори път ми се случва момиче да инициира среща тук. В реалният живот такива срещи ги отбягвам. Ти адаптира ли си? Ти отскоро си тук. Аз много се притеснявах всъщност от всичко, тъй като ти не ме искаше тук. Ти имаш още някакви въпроси, защото аз бих се радвала да изговорим всичко, което те притеснява. Не, нямам. Вече си отговорих на всички въпроси и вече всичко останало е процес на опознаване и така нататък. Освен ако ти нямаш. Ти почувства ли по някакъв начин, че може да се получи нещо между нас? Знам, че още е рано, нали? То е рано да се каже. Не, то... Освен, че е рано да се каже, аз съм... Трудно допускам хора, защото когато съм ги допускал изцяло. И съм си патил цялото това нещо. Минал си през нещо. Да, минал съм през някакви неща и съм си спатил и трудно ги допускам хората до себе си. Ясно, разбирам. Ти? Няма как да не ти върна въпроса. Аз все пак дойдох тук. Така. Въпреки, че... Не се. Да, туше. Мен единствено това ме притесняваше, защото наистина не исках да съм тук с идеята, че ти не искаш аз да съм тук. Не. Тъй като аз не съм тук заради Мартин, предполагам си. Да. Си разбрал? Разбрах. Тъй като няма нужда да оставам тук без ти да имаш това желание. Отговорност е, че тя ми заяви как е дошла заради мен. Не е дошла тук заради Мартин. Хареса ми колко е упорита. Казах и на нашата среща, че не постъпвам правилно. Нали, че това са принципи. Да. Все още ги има тези принципи. Но съм склонен към това да погледна нещата от другата страна на монетата, както се казва. Щом си тук, най-малкото, което мога да направя е това. Вече останалото време. Смятам, че все още има притеснение, въпреки че се опитва да го скрие. Но може би, когато поговорим още малко, ще избледнеят тези предразсъдъци и той ще е по-отворен за допълнително опознаване. На мене също ще ми трябва някакво малко повече време, напълно да се отпусна към тебе. Както ти казах, имах нужда да остана с теб насаме. Ти да ми отговориш на някои въпроси, да не си отговарям сам, защото така до никъде нямаше да стигна. Добре? Окей. Чакай. Не съм приключил. Стой, не съм приключил. Нали, ние сме тук за да си говорим не само за това, кое е било, а един за друг. И аз знам за теб, че с мода се занимаваш. Да.
съм така. Как си прекарваш свободното време, освен че се обличаш нелепо и обичаш други хора нелепо? По принцип, в свободното си време да се обличам нелепо, надявам се. Не знам. Обичам да прекарвам време с приятели, обичам да гледам филми и такива неща, малки работи. Добре, започваме. Това са първите стъпки. Да. Искаш да се връщаме през... Айде. За мен лично не беше достатъчно времето. Аз имам още доста много какво да си поговоря с него, но това, което успяхме да си поговорим, смятам, че може би ще имаме шанс да се опознаем малко по-дълбоко. Сара, искаш ли да те видя за малко? Хайде. Не знам дали Виктор би поканил някой от момичетата на Мартин. Не. Няма, нали? За какво си говорихте? Няма да наваксваме. Вие разбрахте ли се в крайна сметка? За момента се разбрах. Уточнихме важни неща. Това е важно. Уточнихме се. Здраве. На здраве. Как се чувстваш? Добре. Това си е моето място. Винаги където има вода и е топло, аз се чувствам много добре. Така ли? Да. Обичаш си топличкото. Да. Може би защото с нея съм зачената на Малдивите. Верно ли? И затова и съм така... Там ли е екзотиката? Да, най-вероятно да, защото аз не приличам, нямам много сходни черти с родителите си. Но и майката и бащата са българи, нали? Да, и аз съм българ. Да, защото наистина си много екзотична. Да. Косара беше цялата в черно, да се надяваме, че няма да бъде накрая довицата в бяло. Изглеждаше си супер елегантно, стилно. Още първия ден, като те видях при момичетата на Виктор, даже още и на него си му казах. Викам, тази е много красива. От всички момичета, които дойдохте с него, ти безспорно изглеждаш най-добре. За мен. Аз нямам никакви корекции по себе си. Знам. И въпросът ми е така, дали пак влизам в твоите представи за жената до теб. Нямаш корекции ли? Айде се връщаме. Виж, това е нещо, което се коментира постоянно в къщата, нали? Вие какво си мислите, че аз харесвам само жени с корекции? Така ли? Такива си избрал сега. Какво да кажа? Ще ви смачкам. Ще ви смачкам. Косара е много директна, което много ми харесва. Не обричам прикрити жени. Освен това, разбрах, че тя е изцяло натурална. Това също ми харесва. Аз нямам абсолютно нищо против хирургическите интервенции. Една жена, ако чувства, че има нужда нещо да й се направи, аз нямам никакъв проблем с това. Не съм против, напротив. Това, че аз харесвам такива жени, не значи, че не харесвам и естествени жени, които изглеждат... Извинявай, но не е ли по-добре да си естествено красиво, отколкото направено красиво? Но виж, ето това да го разберат всички хора за теб. На този етап съм сигурен, че Косара не проявява интерес. Но дали Мартин проявява интерес, вече е друго. Изненадах ли те, като те поканих? Да, Нямаше да изненадаме, бъдеш, приятно, да. Приятно. Да, Ето да. това трябваше да кажеш. Радвам се много. Благодаря ти. Имах някакви, така да кажа, предразсъдъци към теб. Това е съвсем вреда на нещата. На мен би ми било интересно да те опозная, защото аз по принцип не обичам да слагам хората в един кълъп, под общ знаменател. Защото както като опознаят мен, разбират, че съм коренно различно от това, което нали, се вижда в социалните мрежи или просто когато не съм комуникирала по никакъв начин с тях. се случи с Виктор. Да. Аз бях спокойна, не съм се притеснявала по никакъв начин от Мартин, защото доста от неговите момичета, които са в къщата, смятат, че момичетата на Виктор много биха се притеснили да комуникират с него, да го гледат в очите, да са в неговата компания. Наистина нямах никакви притеснения. Как се усещате с Виктор? Ами за сега всички разговори вървят много добре. Имаме сходни виждания и интереси, и харесвания и така нататък, но аз реално не съм била на индивидуална среща с него. Много е готин и е много свестен, наистина. Много. Липсва му малко самочувствие. Надявам се да мога да го помогна и да го придобия. Всички заедно мислят, че можем да променим това нещо в него. Най-вероятно, ако продължи комуникацията, има още срещи или интерес един към друг,
с Мартин ще създаде неприятни емоции, отношение към мен от неговите момичета. Айде, искаш да се връщаме при другите. добре. Не, кажи. Не. Втори път ще ме поканиш. Ще се питаме, айде. Чудесно. Как нищо не сме си изговорили. Със сигурност останах доста доволен от срещата, а и по начина, по който завършихме, тя каза: ще се видим пак на следващата среща, ще си говорим пак. А ето ни и нас. Мисля, къде идвам? Да си те прибирам, ние... Как ще идваш, бе? Все ли ще те прибираме от някъде? Като безпризорно куче. Значи, като ме пуснете с хубави жени, аз ставам така, като куче ви върта наляво на Ние по принцип не сме те пуснали. Не знам дали знаеш. А напротив, хубаво е, просто някой трябва да ми сложи... Да, по принцип не сме те пуснали. От такава жена ли имаш нужда? И брат, може би от такава жена имам нужда. Мисля, че трябва да сложим по-здрави каишки. Не можеш да спреш дърветата да се разлистват. За добро или за зло? Никога не могат да ми сложат каишка. Могат да се надяват да го направят. Това много трудно може да се случи. Това обаче не го сваляш. То вече станало милото на нищо. Сантиментален съм. Бранимира. Що всеки път, като чуя името и то, теб те взима. Ево тук. Без да ти обяснявам много. Добре. Моето момче е в действие. Иве, кажи ти как си? Вече съм много добре. Бях много... Да, опитвам се още. Той Виктор ми беше разказал за тебе и за вашата среща, още преди да дойдеш, между другото. Бяхме си говорили. Също съм разведен, не знам дали знаеш. Аз почти нищо не знам за теб. Горе-долу от момичета така научавам някакви. Да, аз също съм разведен, така че знам горе-долу през какво преминаваш. Някой път ще седнем и ще си поприказвам. Да. С Мартин може много да си паснем като приятели. Смятам, че може да се забавляваме много заедно. Но той ми се струва малко по-несериозен, а пък аз искам сериозна връзка и не мисля, че той ще откликне на моите искания. Нашата първа среща завърши наполовина, да кажем. Даже на половината на половината. На половината. Сега ти предлагам да започнем откъдето приключихме и останалото с времето. Да, съгласна. Говорихме за семейство. Ти ми разказа. Попитаме мен. Какво ти я виждам за семейството, ти бях попитала? Може би най-големият ми страх е да не правя грешките, които са правили нашите. Аз си го представям. Едно здраво семейство, без раздели, надявам се. Не искам просто да причинявам това на децата ми или детето ми, което на мен се ми причиня, именно да растеш с единият родител, докато другия изобщо го няма. Да. Преди 2 години, след една моя раздяла, осъзнах, че все още не съм оправил някои travaи. Самообичувах се много и си вменявах вина, която не трябваше да имам. Аз си давам сметка, че всичките лоши неща, които ни се случват, са за да ни изградат към по-хубавото и по-доброто, защото, примерно, и на мен много гадни неща са ми случили, да речем, в предни отношения или в приятелства, но някакси вече като преминеш през това гадното на болката и страданието за това нещо и после някакси се чувстваш като по-стабилен и си казваш, и това ще преживея. Все едно говоря с друг човек. Буквално нищо общо с това, което беше на първата среща. Някакси вече говорим по-леко и не слага тези прегради, които усещах в началото. Хайде да тръгваме. Добре, айде. Благодаря. Аз много се радвам, че ми разказа. Айде, бе. И сега, Там. как мина срещата? Какво си говорихте? И какво е нашето изречение? Ще гледаш Ще гледаш. и ще разбереш. Днес ми се стори много по-открит и много по-отпуснат. Дори позицията му на тялото беше... Аз го усетих просто, че наистина се е отпуснал. Нямаше го това притеснение, замислене, чудене. Аз наистина го усетих като много по-открит към мен. Това мен лично много ме зарадва. Как се за до вечера? Спокойни ли сте? Не. Никога не съм спокойна. Най-вероятно една от вас 4 може да си тръгне днес. То ти я среща с 2 остриета. Или едно те харесва, или грам. Така. Как мина? Много забавно и много опознавателно. Ние обсъдихме вече церемонията за вечера. Кои си тръгват? След малко ще ти кажа. Okay. Зависи как ви е минала среща с Бранимира. Няма да съм аз от сега да ти кажа. Добре.
Хареса ми. Ще има много яка борба. Борба с характера. Но това е хубаво. Поне на мен това ми харесва. Не знам. Като ми е лесно, не ми е интересно. Искате ли да ходим да се разходим да вземем по-едно сладолетче да хапнем? Да. Айде да ви Че водим. милеете за него. Ако още един път се удара в него, ще го изтръгна. Залагахте ли? Да. Кажете де. Ако искаш, коя ще ти дойде с роза? 20 лева е залога. Косара коя? Ива. Ние с Мартина заложихме по 20 лева на косара и ферай. Аз казвам, че няма да има роза. Аз мисля, Бранимира ще вземе сега роза, а Ива до вечера. Той е гласувал за Ива десетка. Си дигне ръка. Аз съм Бранимира, сега ще ти дойде с роза. Чакайте, Ива, дигнете ръката за Ива. За Ива кой ще е с роза така, сега? кой е за Бранимира? Добре. Аз съм за косара. Косара е 20 лева, да знаете. Залога ферай косара е на 20. Ферай утре това ще го гледам. Дигам и аз, дигам. С вас залога ли правиш? И за Ива, и за косара? Да, много ясно. Те са на различни суми даже. Смисъл тук казиното предлага различни опции. Той нашия покер играч. Какво да правим? Кумърджи. Не кумърджи. Покер играч е нашия. Покер и жени да играе той. Той не играе жени, играе покер. Моля ви се, момичета. Добре. Така го се изказах просто. Обича жени и покер, да. Обичал той вече е готов само за една. За мен. Иска ви се, момичета. Много хубаво време днес. Слънце, вода, вятър, палми. Няма ли да идват тези момичета вече? Охо! Това е тази Какво правите? Ми чакаме ви! Как сте? Супер! Беше доста приятно. Аз прекарах времето с Мартин, което желаях. Зададах му въпросите, от които имах нужда. То всяка една имаше време да прекара време с мъжът. С Мартин или с Виктор? Или с който иска? За който е дошла по принцип, но... Да, Косара прекара време и с двамата. Косарче! Брания, вие с Виктор говорите? Да. Изяснихте ли си някакво? Да, и беше много по-открит, много по-спокоен, доста неща си изговорихме. И доволна ли си? Абсолютно, да. Благодарим ви за откровеността. Айде ходим да се оправяме! Чао! You're slinking through the back door and hiding every tiny clue, and nobody can catch you. But I got news for you. No matter how low you go, you don't stop to check for regret. 'Cause you got cobwebs in your soul. Now tell me, how you gonna get out of this hot mess? You ain't gonna get out of this hot mess. Много яко. Не сигурно ще е пълно пак с изненади. Какво мислиш? Най-голямата ще е, че ще получиш роза. Мислиш ли? Аз не съм го виждала отдавна, той сигурно ме е забравил вече. Да. Момичета, здравей! Здраве! Тази прекрасна вечер. Наум. Дами, добър вечер! Добър вечер! Изглеждате великолепно, както подхожда на такава красива нощ. Единственото, което ви липсва, са двамата ви ергени. Така че, дами, заповядайте, нека да посрещнем Виктор и Мартин. Хайде, момичета, айде да мина първа, защото нямам търпение вече. Вие явно ви се пие.
здраве и на Ната. Здраве. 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 Падане, кой е падане? Не, няма. Добър вечер, момчета. Добър вечер. Здрасти. Много са готини. Много е готин. Много е готин, Мартин. Усмихнат. Доволен е. Еми да, бил е смеяне. Не само обаче. Момичетата изглеждат страхотно. Нямам забележка. Всяка вечер са абсолютно безупречни. Дами, господа, както знаете, правилата на любовната ви игра вече са различни. От тази вечер Виктор и Мартин могат да предлагат роза на всяка момиче. Не. Така не сме се разбирали. А вие, дами, може да приемете или да откажете роза. Всеки е свободен да прави само това, което му диктува сърцето. Вечерта е все още млада и в нея може да се случи абсолютно всичко. Насладете й се. Ще се видим отново малко по-късно. Дами, господа, както знаете, правилата на любовната ви игра вече са различни. От тази вечер Виктор и Мартин могат да предлагат роза на всяка момиче. Не. Така не сме се разбирали. А вие, дами, може да приемете или да откажете роза. Всеки е свободен да прави само това, което му диктува сърцето. Вечерта е все още млада и в нея може да се случи абсолютно всичко. Насладете й се. Ще се видим отново малко по-късно. Чудесно. Здравейте, момчета! Много сте усмихнати. Добър вечер. Като идваме тук, как да Имате бъдем? май какво да ни разкажете от днес? Пак с тези въпроси. Напитките са там на бара. Абе да ходим да си вземем нещо за пиене първо. Да. Защото никой не се е погрижила за вас. Шейм. Как изглежда? Мартине, няма като мене втора тука. Някоя дама иска ли нещо за пиене? Струват ми се и двамата много позитивно настроени, което мисля, че и във всички момичета дава много голямо спокойствие за това, че вечерта ще мине прекрасно. Дърти Мартини ще правиш ли? Да правим всичко. Може би трябваше само единия да дойде до тук. Нищо. Да им залипсваме малко. Смятам за момент да се отделя от момичетата, които най-са ми направили впечатление, именно Росица и Бранимира. Хем аз малко да си почина, хем те да разберат, че всичко се случва и че всичко се променя. Абе, мислихме, че ще дойдете някоя при нас на бара, никой не дойде. Викам... Ами вие трябва да се научите да каните, бе, господин. Вие сте свикнали се, ние да идваме при вас. Леле, какъв поглед. На здраве. Според мен този коктейл ще бъде доста по-интересен от миналия, защото вече сме разчупили ледовете, познаваме се, говорили сме си и мисля, че от тук нататък коктейлите ще бъдат все по-интересни и по-интересни. Какво правите? Как сте? Ние сме много добре, ти как си? Чудесно. Благодаря. Добре изглеждаш, усмихнат си. Това е свързано, че виждаш всички ни. Някой от нас или днес от срещата? Разкажи. Марти, ако искаш да ме питаш някакъв директен въпрос, питай ме. Аз те попитах три отделно. Първо, чувствам се много добре, защото съм специално във вашата компания. Вече съм много по-добре, защото ви видях. И трето, срещата ни мина добре. Моля? Казах добре. Не много добре, не отлично, не перфектно, а добре. А днешната? Да, днешната. А ти за коя си помисли? За нашата. Да мога да загубиш крака. Даниела е страшно харизматична. Страшно харизматична. Има нещо много, много яко в нея. И по-интересното е, че тя знае, че го има това нещо. И го използва по перфектния начин. Мартина и Дани фанаха Мартин. Мисля, че после ние трябва да го фаним. Нека си поговорят малко, ще им дойде и насам. Девойки, на здраве. На здраве. Как сте? Вече по-добре. В очакване бях. Да. Аз се чувствам така, сякаш не съм си тръгвал тук, така че... Добре дошъл. Приятел, Добър вечер. Събрани? Здраве. Събрани? Ето това, Виктор.
Ама разсейваш се? Да. Аз се заговорих някъде, ти веднага с... Бе, аз почнах сутринта, реших да продължа и вечерта. Бързо се учи. Момчето действа, момчето попива. Много добре изглеждате всички. И вие сте много красиви. Благодаря. Изтопали сте се. Защо си там в кишето? Да, това ще е да попитам. Чакаме да дойдеш да ни видиш и нас. Само да Стигам веднага. Стигам веднага. Здраве. Добър вечер. Добър вечер, какво се случва? Мартин. Какво се случва? Едно на здраве първо. Здраве. На здраве. Прави ли да стоим и ние там? Не се цепиме, ама сега да се бутаме ли всички? Просто чакаме да... Те са ми очилата, мадам. Ана Мария. На Ако здраве ли обичаш. сте? Как си? Здрасти. Здрасти. Какво правим? Доста ги пазя. Пазиш ги? Много ги пазя. А в плановете как влиза ли си? да ми ги върнеш? Много по добре. някое време? Между другото. Помисля. Ти как си? Добре. Мълчалива. Дръпната. Защо така Така го мислиш? усещам. Аз пък това ще кажа за тебе. Не го приемам. И аз? Искаш ли да наваксаме? Да си поговорим. Айде. Ще направя. Я, от тук. Много си отивате да знаете. Знаеме. Чувам. Аз се благодаря. Благодаря. Виж кой се. Любка. Те ходят на срещи, ние ядеме. Където си избереш. Благодаря. Тук сме много далеч. Чакай малко. Така. Първо ще питам. Стреляй. Как ти се отрази това с гледането в очите? Аз го усещах много добре. В смисъл, много ми беше интересно да те гледам и така някак си поемахме от емоциите. Но после като се замислих, се хванах, че на 2 пъти мисля, че си отместих погледа, което си викам сега това какво значи, да няма някакво леко притеснение в мене, което е на някакво неосъзнато ниво, не знам. Интересно. Тя е много готина. Грехота е, че още не съм я поканил на индивидуална среща. Защо ми каза, че ти заструвам дръпната? На първата среща беше някакси много отворена, а сега те гледам малко така да страниш от всички. Поне така беше застанала от дръпната. Не страни от всички. Аз днеска малко се поразочаровах, ако трябва да съм честна. Едно ще ти кажа, ако действа като успокоение. Причината, поради като така са се случили нещата, че да не можем ние двамата да имаме време, защото ако ще се ходи на среща, предпочитам да сме само двамата и да не обвързваме с други хора. Така че... За което много се радвам, защото и аз така предпочитам. Моментът, като дойде вече, ще му се насъдим двамата. Сарче, ти как си? Добре. Има ли напрежение от как се прибра? Не. Да? Не. Сигурно ли Все си? още не. Не. Наистина Защо не. ще се задавиш за малко, бе? Защото чаках да зададеш този въпрос. Ставаш много предвидим. Мислиш ли? Мога да изненадвам. Със сигурност на момичетата не им е приятно, че съм поканил Косара и очаквам много скоро да има ответни реакции. Ще си говорим по-нататък. Добре. Но се успокоих да ти кажа честно. Малко ми беше така. Едно. Защото човек се чуди, нали? Разбираш, да, че нормално е. в смисъл изникват въпроси. Спокойно. Всичко наред. Радвам се. Благодаря ти много. Изгорялото? Оправя се. Понамазвам да и мине. Искаш Мога ли ли да да- се сместим да седнем? Аз ще я питам дали мога да седна Само тук. внимавай, леко е влажно, само ти казваме. Той Мартин там. Как е От кога е настроението? там? Той до сега беше Настроението е много добре. Много е забавно, много е готино. Днеска имахме по-спокойна среща. По-забавно. Мартин ни забавляваше. Той това е много добър. забавляваше. Чух си името нещо. Кореспонденцията между вас двамата беше доста интересна. Аз да не съм около глава тук. Извинявай, аз бях човека, който те подкрепи в разговора между Анна Мария, нали? И те накарах да се чувстваш добре, ти сега защо прекъсваш нашия разговор? Стига стана на Мария, бе! Нали, ако искаш да се почувстваш другия път неудобно и да изпаднеш от диванчето, още няколко въпроса му задай такива. Аз ти помагам по друг начин, просто трябва време за да На разбереш кой как. помагаш? Ще разбереш, когато времето му дойде. Гледай, Вики, ще пипай с пинцети тук, брат, защото много Не, ти опасна пипай с ситуацията. пинцетите. Аз там няма да пипам. Мъдър, Чакай само мъдър! да вкарам нещо в това. Аз съм показала, че тук не можеш да пипаш. Ти си показал, че не може да гледа. Това е съвсем различно.
Ти си показал, че само за гледане, за пипане не си му казал. Ами те не са му дали задача за пипане, иначе Той там смее ли как да му пробва? покаже. Да, смее ли да пробва? Смели да пробва. Мартина и Даниела, мисля, че са моите момичета. Жик, ти отпусна ли се вече? Как се чувстваш? Да, по-добре. Нали? Абе, още съм малко стена, ама... Стонфейс. Не, добре, усмихнахте. Влиза вече по друг Стига, не начин. съм чак толкова дървен. Не, влиза по друг начин. Само смели си. В несексуалния смисъл на думата. Искате ли да ви оставят двамата, защото вече... Спокойно да говорим си, ти пък много навътре приемаш всичко. нещо много се сърдиш, айде спокойно се малко. Такъв ни е периода, сърдлива съм висока, заете пък малко. Просто тяхната компания ми е много приятна и затова реших да отида при тях. Кой да искаш да... Да, Ама от нашата разказа заради дискотеки нещо опускаме нишката. Абе ти не иска много стегна нишката, отпусни малко. Къде ме водиш? Някъде, където да се усамотим. Добре. Чакам. С нетърпение. Нали? Опа! Не си. Сега сме се разменени роли. Вече бяхме тук веднъж. Не помниш? Помня, не беше толкова потъгъл. Сега ти, Няма да бягам. Как беше вчера? Вчера. Да. Супер е. Не питам за Роси. Да, като цяло? Това не ме засяга. Правилно. Това, което си е между мен и тебе, си е между мен и тебе. Да. Така. За първи път я виждам да се притеснява. Много странно. Ти създаде в мен някакво такова впечатление, че ти си супер нахакана, екстровертна личност, която така се впуска в нещата без да го мисли много и изведнъж, нали, разбирам някакви неща за теб, които са коренно различни от това, което видях в началото. Сами доста спокоен човек. Особено ако човека до мен, нали, така мислим горе-долу. Имаме еднакви ценности за определени неща. Кои? Кои са най-важните ценности за теб? Любовта към хората и животните. Това е топа. Примерно, някаква жена с количка се опитва да слезе по стълбите и просто мъжете вървят, подминават я, не помагат. На мен това изобщо не ми харесва да... Всеки си гледа живота и никой не помага и не дава добрина, любов към другите. Станали сме много големи егоисти, според мен. Всеки гледа как той се чувства, себе си, и после гледа човека отсреща, което е хубаво да има полезен егоизъм, просто да не е прекомерно използван. Да не е за сметка на другите по лошия начин. Понякога се случва. Не може да го... Неизбежна част от живота, Да. не го има. Сега, ако са много близки хора, аз бих направила компромис със себе си, със сигурност. Естествено. Да. Сега, примерно, правя компромис с това не да съм тук до тебе, ами това да съм тук като цяло, защото моето семейство, моите приятели, кучето ми, котките ми, супер много ми В липсва. крайна сметка живота си е твой. И това е твоят път. Щом ти си решила, че си тук, те трябва да го уважат. Картите така казаха. Картите така казах. Не таро карти, ами там моята приятелка, където е гледала Да, някаква да, матрица, ти каза. е чертала някакви работи. Ти трябва да отидеш там. Да кажем, беше нещо подобно, да. Виктор нещо много се забави. С Клаудия? Взе Клаудия. Ма нещо много Защо се не бави. Прекъсвате срещите. Какво? Защо не те не са имали до сега, не са си говорили така. Не знам, не го чувствам. До сега никой не е прекъснал, да, нали, аз за себе си мога да кажа. Ми той при нас Николина прекъсна, ама... Искаш ли да се върнем при други? Ти искаш ли? Налага се. От уважение към другите. Добре. Така става ли? Да. Добре. Така ми харесва. Добре. Ай. Отново не ме изстигна, но както говорихме преди това, ще се реваншира.
Айде, ела те видя малко. Да си поговорим, искаш ли? Да. Дани, оставяме те за малко сама. Аз отида да се оправя. Къде отиваме сега? На там. С Мартина отива. Това е Мартина, то... Само като видиш Мартина, като види Мартин и... Той е вече отвлечен. Кажи сега, красавице. Много хубаво изглеждаш, между другото. Много благодаря ти. Това цветенце много готино ти седи. Нали, заради те съм си го сложил. Да ме забележиш, за да ме поканиш първо на среща. Ти мислиш, че не съм те забелязал. Ами, засичаме си полите, ама май нещо се разсейваш напоследък. Да, знам. Което е нормално. Не се сърдя. Нали си го говорихме и още в киното? Ние си го говорихме, но едно е да си го изговорим преди това, едно е вече на друга ситуация да се поставим, но да, разбирам те, Светото ми. Ти имаш право да познаеш всяка една от нас, за което все още имам търпение. Все още? Добре, все още имаш търпение. Все още имам търпение. Нека да питам следващия ми въпрос. Кога горе-долу ще загубиш търпение? Това зависи от теб. С колко време разполагам? С не много. С него? Не. Ако трябва да бъда напълно откровена в момента, толкова колкото ти е нужно. Това само го казваш или го мислиш? Мисля го. Наистина? Да. Сега, може би при мен бих казала, че е малко по-лесно, защото аз съм човек, който когато си хареса мъж. Да. Благодаря, че ме оправяш. Няма нещо, което да ме разсее преди да го познае. Всъщност аз искам само него, без значение колко са наредени там 10, 15, 20. Дали ще си щупя главата, това пак не е голямо значение. Марти, сваляш ли ме в момента? Не, обяснявам ти как процедирам аз. Майтапа се. Ами да, свалям ти, какво лошо, ма ти обичаш да се свалям. Всеки обича. И сам ме притесни вече. Извинявай. Глупости. Много готино. И- Изчерви се малко. Да, ами в компанията на хубав мъж. Интелигентен, мислещ. Много е важно една жена да може да говори с мен. Тя определено може да говори с мен. Разбираме, усещаме, има голямо да от мен. Мартина го изяде жив направо 100 пъти, го покани човек 100 пъти, му намекна, той накрая му стана неудобно според мен. Ивет, само... Е, тук за момент. Чакай, довърши си го, давай, аз ще застана при вас. Не. Сигурен? Сигурен съм. Да. Добре. Предлагам? Няма да ми откажа. Охо, Ивет храни. Виктор! Окей. Защо се дърпаш? Защото не ми е любимо. Няма проблеми. Но го приемам. Сега се обърни с гръб към камерите и просто прегбътни. Ядеш и ревеш. Искаш да се разпомня? Сега след малко. Първо, Мари, как си? Добре си. Ще не говориш. След малко ще поканя да се видим на 4 очи. И ще поговорим за нещата, защото може би имаме някои неизговорени неща, които са хубави. За хубаво. Да. Разбираме се. Разбираме се. Окей? Айде. Добре. След малко ще да. Аз идвам при тигрите. Ела. О, много си смел, браво! Измори ли се малко? Според мен се измори, това беше метод, нали да... Аз тук не мога да си почина. Оле, маля, гледайте какво се случва. Да. За последните 2 дни не мога да се наспивам, защото сънувам много нелепи сънища. Сънувам, че съм на среща, но заспивам и не мога да стана. Много си изморени, може би преди да си легнеш, много се притесняваш дали ще можеш да станеш да се оправиш. Сега това е напълно предполагам. Наистина, може би изморени се притеснява. Не, според мен, между другото, е блокаж. Според мен това ти е някой психоблокаж, който имаш към среща. Много надълбоко влязохме. Не, защото като сънуваш, че си заспал, нали, все едно ти блокираш себе си от това да бъдеш изцяло в срещата. Ти си там присъствено тяло, обаче духом не си там и ти това го виждаш, ти виждаш, че тялото ти е там, ама реално. Разбираш, затова ти казвам, че е блокаж, може би трябва да се отпуснеш малко повече на индивидуалните срещи. Само казвам, аз това мисля, не съм сигурна. Тоест, че душевно може би не изживяваш емоция толкова, колкото е нужно, защото си притеснен съзнанието. Да. Мале, много дълбоко ти от нас. Направо като майтап го пуснах, вие ме застреляхте от всякъде. Но все пак благодаря.
Като идвах насам и си говоря нещо с баща ми, примерно. И той ми казва, сега там, нали, да бъдеш, нали, да джентълмен, да не вземеш да си леко и... Викам, спокойно бе, тате, знаеш такова. Викам, добре, а мога ли да бъда себе си? И той. Абе, гледай са, че си готин си, ама гледай да не показваш всичките си, вика, черти. Значи да кажа тати на Мартин. Мартин е много готин, много добре възпитан е, истински джентълмен, понякога забравя първо да обслужи дамата. Сега стига са дреболи, това са дреболи. Като за възрастта си все още има да се учи. Някак си го почувствах по-близък. Защото за мен е важно мнението на един родител. Реакцията на майка ми беше също това е твой живот и поради това, което ти искаш и ако това ще те направи щастлива, да, отиди, аз те познавам, знам какъв човек си и не се притеснявам от това ти как ще се справиш. Баща ми беше, тя какво ще прави в това предаване? И аз викам, тата, спокойно, погледни ги те, там само се излагат. Моите родители са също много за това, което аз правя, най-вече да съм щастлива. Това е важно за тях. За момент съм много щастлива, много се радвам, че съм тук. Не съжалявам за избора си, искам да го знаеш на 100%. Хайде да ходим. Че ожаднях. И на мен ми свършва водката. Тя заслужава тази целувка с цялостното си държание от ден едно до сега. Ивет, да поговорим? Какво мъркаш? Мъркаш нещо? Мър. Нещо виждам, друга емоция в очичките ти, Майя. Възможно е. Не е възможно, аз я виждам. Не си сгрешила. Котенце. Само не си ме канил да спа. Да. Като цяло за какъвто и да е разговор, само теб не съм така. Но, ето, стигаме до тук. Кой знае напред какво ще се случи. Просто трябва да изчакаш и да видиш. Аз ги мислях тези неща. Като останах последна, да си мисля. Сега, не забравяй как мина първата церемония. И това го има, да. Така че, ако обичаш, Обаче само това, от тогава не сме си говорили. на нас ще ни предстои индивидуална среща. На теб знам, че съм ти обещал сърф. Да, така. Така че, помня. Как са настроението тук? Всичко наред ли? Да. Много искам да знам какво става тук, че си казвам, много ми е интересно. Много ми е интересно. Дай на мен, аз ще дам на теб. Ей, това е... Дай за да получиш. Естествено. Това е основно правило в живота. Аз мисля, че ние с него живеем по едни и същи правила, така че ако иска да получи, Първо трябва да даде. аз имам много информация. Верно. Тя неща знам. Ти няма ли да поканиш твоят ерген? Аз да каня... Не, искам той да ме покани. И аз така. Ти? Той ще прецени. Ние си говорихме и вчера и днеска и може би... Викаш ли, Някой ме поканиш отида, ама... Не, че няма смисъл, ама да не стане, нали? Да, разбирам те. Същото положение. Да не е too much. Ти няма ли да поканиш твоят ерген? Аз да каня... Не, искам той да ме покани. И аз така. Ти? Той ще прецени. Ние си говорихме и вчера и днеска и може би... Викаш ли, Някой ме поканиш отида, ама... Не, че няма смисъл, ама да не стане, нали? Да, разбирам те. Същото положение. Да не е too much. Искам да те питам за Англия. Беше казал, че си учила там. Понеже аз съм учила там също, в университет. Да. Добре, ама ти за разлика от мен завърши ли го там? С много бутане, с много зор. На мен не ми допадна да живея там. Първият момент, в който стъпих там, осъзнах, това не е моето място. Опитах се да се адаптирам. В един момент свикнах. Много се сближих с отбора по плуване, който беше там. Но това някакси не стигна и аз не успях да се разбера с страната. За какво си говорихте, Марти? Нищо сериозно. И много сериозно. Елате ли за малко? Хайде, трябва го отвлече. Абе, къде е Виктор? На среща, бе, той не се е връщал от тия срещи. Кой?
с Ивет. Не искаш да се връщаме при останалите? Ще да благодаря така и потъвам. Не дей. Стой. Мисля, че имаме доста потенциал да се сближим. Не се притеснявам за церемонията. Аз съм сигурна, че ще получа роза. Какво става? Добре съм, ти как си? Много добре, топло ми е, много е влажно, костата постоянно ми се разваля. чул, моля ти си. Да не съм те чул. Викаш, няма шанс да е топло. Ето от сега ви казвам, повече сако няма да сложа. Ако знаете, че си имам поне, показал съм, че имам сака, но приключвам с саката. Добре. Как си? Ами добре, изморена малко. Вече? Да. Значи още колко време има тук? Ами още 28 дни някъде. Повече са. Така ли? Аз поне съм планирал да седиш повече време. Чакай, дете, от 28 не е ли максимум? Аз това имах предвид. Или ние ще останем до мен месец. Да, нормално. Има логика. Някога трябва да казваш на една жена точно това, което иска и има нужда да чуе. Малко е 28, повече са. Но толкова са. Да се хванем ли да бас? Сигурно си искаш да се хванеш да бас с мен. Ама с твои пари, нали? Ти ще трябва да платиш по някакъв начин. Нали мъжа покрива сметките, значи? Ти покриваш и моят дълг. Дани, баса си е бас. Добре, значи на 5 лева тогава мога да си позволя да се хвана. На едно желание. Ама имаме ли граници на желанията? Постави някои граници, хайде. Сега, не мога в момента да го кажа. Значи желание без граници. Добре, Ти ще казваш? са повече от 28 дни. Естествено. До финала. Да. Готово. Това беше най-лесното желание в живота ми. Тя да видя какво си измисля. Ще е нещо, което ще е хубаво за мен и за теб. Значи няма да е пътуване, защото ти не обичаш. Ако остава да спечеля баса и да те накарам да ходим някъде да пътуваме. Не аз да те карам. Е привилегия да пътуваш с такава сладка дама. Виж колко си романтичен. Чакай. Мисля, че ще ми кажеш някаква тайна. Човек, не знам какво става ми. Предразполагаме по някакъв начин. Искам да я погаля по косата, искам да я помириша, искам да я пипна. Луда работа! Айде кажи ми някоя тайна. Каква тайна искаш да ти кажа? Не знам нещо, което криеш. Кажи, кое искаш да знаеш? Питай ме нещо и ще ти кажа. Важно ми е дали си склонен да стъпиш с единия крак в духовното малко. Там ли искаш да ме водиш? Ако си внимателна с мен и ме изчакваш, Да, мен това ми е важно. Дали би пробвал? мога да опитам. Със сигурност бих пробвал, разбира се. Мисля, майка ми и баща ми са много духовни хора. Просто аз някъде загубих пътя си, може така да си каже. Може би тя ще ме води напред. Ще опитам да направя крачка повече към духовното. Виктор е пак при нас. Ела да си Така ми е било поговорим. писано. Ела ти да издадеш някои неща. Да издам някои неща. Тези неговите са много опасни. Кой искаш да ти Ще ни издавам? издадеш ли някаква Искаш да тайна за предавам Мартин? моя брат? Не искам да го предаваш, ама само да издадеш някаква тайна. Той как се чувства според тебе? Добре. Добре се чувства. Виж, Виктор е сам с хиените. Да, ние да го спасим. Ти как се почувства, като той днеска покани Косара? И аз първият път му отказах. После погледнахме малко Стратегически, да кажеш. стратегически и рационално погледнахме. Точно така, не гледахме толкова повърхностно. И си казах, кой съм аз, че да спирам някой? Ако там е неговото щастие, примерно, нека ходи и пробва. Аз на нея казах, че не тръгнах добре към нея. Още на първата ни среща. Дай ние го чуем. Я ела тук. Къде? Как? Не. Ама аз да слушам просто. Аз ще седна. Не, чакайте, ние имаме разговор сега. Ей, сега ще дойда. Тук сме де. Ама ние имаме разговор. Така. Аз няма да ви го прекъсвам. Добре, айде, Какво се случва? Не. Как ме накацахте? Напротив, ние се опитваме да отпуснем. Не подходи правилно към И нея. ние да те опознаем, може да помогнем на някой от дамите.
да вземат правилния избор. Ами не бе, чакайте да се изкаже, момчето тръгна да разказва нещо, прекъснахте го 3 пъти. Отнемат ми от времето, отнемат ми от това, че ние точно отиваме там и те говорят с него и ние не можем да разговаряме с него, защото те са го нападнали да го питат някакви въпроси. Добре, а ти мислиш ли, примерно, да поканиш някой от момичетата на Мартин? Чисто опознавателно. Да. При мен брат за брат е толкова силно, че не съм си позволявал. В момента се опитвам по-така да се отворя към тази възможност. А ти мислиш ли преди да каниш някоя момиче на среща да питаш Мартин? Естествено. Между другото, като дойде на йогата. Там ли спечелих розата или Много добре. не трябваше да се пъна на разговора? Разговор нямаше никакъв смисъл. Само като дойде, като застана и като викам, да, ясно. Вяра ми, това е много по-добрия вариант. От кое? Още в първи момент да те усета. Лека по лека чупа стените. И нейните, и моите, защото както и тя е притеснена, така и аз съм притеснен. Тъмна Индия ми е. Наистина ми е трудна за разгадаване. Може би това прави толкова интересно за мен. Имам последен въпрос. Смяташ ли, че някой от нашите момичета се опитва да навържи контакт с тебе, но се притеснява? Усетил ли си такова нещо? Да. Отговори ми само с да или не. Да. Виждам как ме гледа тя. Говорим за Елвира. Най-вероятно ще я дръпна първо за къс разговор и после ще мисля за покана за евентуална среща. Виктор нещо се заговори с Ана Мария? Защото да, тя просто за пръв път говорят, тя не го хапи. Си станала много добричка. Мартин много ми се кара. Мартин ти се кара? Как ти се кара, бе? Викам, усещай, защото... Глупости. Не, Тя ти пречи после на среща се концентрираш, че като мислиш, че тя те е напокала. Абе, глупости, бе! Той момчето свикна вече с моето чувство за хумор, просто в началото му трябваше време да свикне. Сега вече свикна, виж, че почне да ми отговаря. Да, добре. Гледам много да не отговарям. Не е мъжко. Тук що каза на Мартин, че не е достатъчно мъж ли? Защото той ми отговаря. Много добре те е научил Мартин. Как се изкарвате? Всичко наред ли? Да, момичетата ми изглеждат малко притеснени, честно казано. Дори церемонията? Предполагам, да, доста са напрегнати. Хайде, връщай си ме. Много ми е приятно да прекарвам време с нея. Много ми е приятно, наистина. Мартине, скъсахме го от въпроси, да ти кажа. Спахте ли го? Не. Казах ви малко по-спокойно с него, бе. Мартин ми се Ти кара. защо се карал така, бе? Видя ли? Брат, аз работя за теб през цялото време. Ама сега вече Виктор работи за мен. Да, вече Той вече работи за теб. тя го е вербувала 100%. Тя има Ти умения. докато минаваш по среща, аз тук. Аз докато минавам по срещи, това те ядоса. Ами, Ела тогава да оправим тази дреболия, ако обичаш, моля ти се. айде. Мале, колко е бързо обаче. Брат, приятел, няма да ми взимаш кадрите по този начин. Ма и ти бързо се ориентираш. Трябва да не се върна да си взема още някоя. Как си, какво става? Нищо, говорим си. Всичко наред ли е? Да, при тебе всичко наред ли? Супер. Ще ми извините само за момент, отивам да си взема една чаша. Че ме прибиш. В момента имам чувство, че Виктор върви натам и си казва, но ще мине, ще свърши. Още. Дише, братле, дише. Уеми си въздух. Всичко е наред. Беше удобен момент с някой да отида с него. Оп. Постана. О, да отваря шампанско! Давай! Ах, това шампански пак тя е. Човек, който му помага. Браво, Вики! Тук ще отвори шампанско сам. Браво, Мартине, добре си го научил. That's my man. Искаш ли да отидем да си поговорим? Естествено, че искам да си поговорим. Опа!
Какво прави едно шампанско? Така се прави, учете се от нея. Отидахте само да отворите шампанското. Ама аз съм от техните момичета, се обаждам. Айде ми, момичета, захапете ги нещо. Аре ми, момичета, наистина. Тя Мартина ви пази. Аз ви пазя тук. Аз го споменавам и ето тя отиде да какво? Ами не те отидаха да отворят само шампанското. Идиш на къде трябва. И вие вместо и вие отходете да отворите шампанското от другия път. Те до сватба ще стигнат ви докато мълчиш Вие така. докато разберете какво става. Глупости говорите. Да, смейте се. Ага. Ми смешничко си. С Виктор говорихме дали той вижда знаци от някоя от момичета, с които дойдоха с теб към него. И той каза, че вижда. Това е неизбежно. Той има такива. Ти виждаш ли ги? Мисля, че да. Кажи ми, ще ти кажа. Елвира. Познах ли? Има още една. Добре, ще си помислиш. После ще ги погледаш. Аз ще ти кимна, ако я откриеш. Явно иска да ме предизвика, може би да не ги харесвам, да не ги каня, може би дори да не им дам роза. Това са ни такива женски номерца и игрички, на които нямам никакво намерение да се вързвам на този етап. Хайде да ходим. Кажи ми, ако можеше да направиш нещо и да знаеш, че няма да се провалиш, какво би направил? Вкараме в много дълбоки размисли. Опитвам се. Бих скочил с парашут. Би скочил с парашут? Да. Окей, на мен Това е нещо, което много съм искал. Така ли? Обаче всеки път си казвам, че не би било проблем. Но имам страх от високото. Не, аз те разбирам се, потому защото и мен ме е страх от високото. Ама и ние имаме с теб много общи теми. Все пак и двамата сме почнали да учим нещо, после сме го зарязали, после сме почнали и друго нещо. Има какво да си говорим. Сигурност. Искаш ли да отидем при другите малко? Айде. Да ги уважим? Бихме могли много да си допаднем, ако успеем да си поговорим повече насаме. Симпатяги, вие какво правите тук самички, бе? Не бе, дойдохме малко само. Гледай го как ги заговаря. Айде, щом си сипа, поне да Айде, на здраве. Здраве. Виждате да не видят нещо от нас, че приклещихме Виктор и те го приклещиха за. О, Боже, слаба топка. Дойде да си сипиш или дойде да си говорим? Дойдох да си... Това е опасен въпрос. По принцип дойдох за да си сипя, но като ви видях, останах да си поговорим. Така, сега си Поправих се на време, нали? Твоите дами ще ревнуват много. Да, твоите дами ще са много заинтригувани. Обмени ли са? Ни ще ревнува, да, много ще се очудени, защо си говориш с нас. Не ми дават много, а? Може би ти да, просто ще се очудени. Въобще май. Да. Знам, че е рано, но така горе-долу. Фаворитка има ли? Ти как ми го изстреля този въпрос? Какво го пита? Казах, знам, че е рано. Знам вика, че е рано, ама фаворитка имаш. Еми горе-долу така. Няма как да има. Не, да рано е, знам. Що да няма? То си личи. Личи си? Личи си. Коя ми е фаворитка? Аз не знам, не мога да кажа. Ето, щом си личи, значи и вие знаете, аз няма да кажа със сигурност. О, не искам да се издъня да кажа някоя глупост. Мартина и Ана Мария. А какво е? Добре. Интересно. Оставя, Дианка. Няма да си говорим. А? Тук много ти е. Ще ме вземеш? Хайде. Ами, момичета, явно да. Мисля, че Диана дойде в перфектния момент да ме спаси от този разговор. Как си изкарвате? Всичко наред ли? Да, супер е. Благодаря ти за поканата и това, че сме тук. И включително и вчера, но... На йогата как беше? Йогата беше супер. Здраве! Айде на здраве. Айде, не пиеш нещо. Нещо не те учи добре. Викторе, на здраве! Може да безкрай да кажа. Повтаря се. Кое? На здраве. Идвам за да кажа на здраве. Да. На здраве. Ама ние си мислихме, че ще дойдеш по принцип, а затова така на здраве. Идвам и сядам. На здраве. Защо така гледаш надолу? Ще не си в настроение. Но в настроение съм. Не изглежда така. Не, просто си гледам.
Добре. Как е положението с момичетата, разбирате ли се? Да. Аз всичките си ги питам така, ама това си ми е дежурния въпрос. Да. За мен Аз мисля, че те първа ще... За мен е много важно. Аз искам да знам всичко как протича. Те първа ще имаме своите моменти. Убедена съм. Те Много ми харесват обувките ти. О, благодаря. Момичетата много ги харесваха. Много са яки. Аз обичам такива шармантни неща. Добре. Готино е много. Много са хубави туалети. За теб съм ги подготвила. Демек това беше... Марто, дай ми роза, ще ти покажа и другите ми шармантни туалетни. Не искам да те карам. Туалети. Чек. Леко лапсъвче, нормално. Айде, ако искаш да се връщаме на там. Малко да взема една лампа. Прощавам ти, че заговори Мартин. Ти добре. И така ли насам? Аз съм го заговорила. Може да не я заговорила. Не, той дойде при теб. Ти го давам. Ти го заплюли, бе? Не ти ме давам, Как гледам ти нещо, леле. На теб нали ти се танцуваше първия път, Бранимира? Айде. Аз ви подкарвам всички. Момчето танцува до вас. Опитам се. Не, ставайте. Много добра. Виж го. Ама вие това репетирали ли сте го? Този ансамбъл. Това ми е любимо. Значи, когато аз стана да танцувам и човека до мен да не му пука. Обожавам такива моменти. Раздвижи се с Мартина малко, айде! Мартина, я не го пипай така. Охо! Какво става, Дани? Много ми се заяждат. Верно ли? Що? Ама аз си справя. Имаш нужда от подкрепление, свиркай. Много са сладки, те влюбените. Младите гълъбчета. И тук изпусна целувки работи. Кой? Ти ли? Така направи. Целуваме я 2 пъти. Така направи. По буската само е такова и я целува. И по челото. Айде, виж, Дани, виж, Дани. Виж, то това може да знае, значи много неща. Нямаше да целуваш всички. Аз не съм всички. Вчера мен днес. Айде сега да видя какво ще правиш. Шегувам се, ведиш. Право сърце. Мръсница. Абе, много ли ще е гейско, ако я се развърта съм от такова ветрило? Не, ма знаеш как е по-правилно? Аз да дойда да го направя. Да ми духаш. Какво направя? С ветрилото, бе, мати, бе. Абе, с ветрилото, бе. Баща ти, какво ти каза, бе? Ще кажа, съм простак, какво да кажа? Съжалявам, че трябва да сложа край на по-леката част от тази вечер, но е време за церемонията на розата. Виктор, Мартин, предстоят ви да вземете важни и тежки решения. Господа, може да се оттеглите за кратко. Заповядайте. Не го слушай, той те манипулира. Мен ме маркира, Това така са че мога да си манипулации, тръгвам. Мартине, не се връзвай. Коктейла мина прекрасно. Бях доста по-спокоен от първият път. Надявам се следващия да е още по-хубав. Всички почваме лека по лека да се отпускаме. Кой мислите, че ще си тръгне от вашата група? Ох, вече не знам. Waiting for a chance to carry myself further. Все още не съм взел своите решения, но горе-долу имам представа кои момичета ще вземат моята роза. Ако и двамата ми дадат рози, ще приема розите от двамата. Очаквам роза само единствено от Мартин. Няма да приема роза от Виктор, ако той ми даде, ми я даде, защото то не е абсурд.
Дами, време е да посрещнем вашите ергени. Дами, господа, започва първата двойна церемония на розата. Мартин, ти може да предложиш роза на всяка дама, към която имаш интерес или изпитваш чувства. Виктор, ти можеш да направиш същото. Дами, вие сами избирате дали ще приемете всяка предложена ви роза. Както вече много пъти казах, в този сезон жените също избират. Дами, господа, нека церемонията да започне. С тази роза искам да сложа край на едно лошо начало и да дам начало на едно чисто. Ива. Би ли приела тази роза? Да, с удоволствие. Благодаря. Аз благодаря. Факта, че той повика първо мене, ме накара да се чувствам много щастлива, тъй като може би усетил всъщност, че се притеснявам. Така че съм изключително благодарна, че не ме остави една от последните там да се пържа. Ти си преживяла нещо, което аз също съм преживял и смятам, че и двамата бихме могли да си кажем много неща. Така че аз също бих искал да ти дам роза. Се надявам да можем просто да си поговорим и да се опознаем. Тази роза е за теб. Ще приемеш ли моята роза? Да. Благодаря. Благодаря ти много. И аз. Притесненията ми тази вечер са били излишни, тъй като имам 2 рози. С теб ме чака една голяма борба, но аз съм готов да я водя. Бранимир. Ще приемеш ли тази роза? Благодаря. Аз благодаря. Вие сте прекрасни. Аз просто няма как да имам роза Благодаря за ти теб за тази това. вечер. Съжалявам. Благодаря. Мартин, мисля, че единствената жена, към която проявява интерес от нас като група, нали, които сме поканени от Виктор, е Косара. Ти си едно от най-лудите момичета, които познавам. Но лудостта ти е прекрасна и аз много я харесвам. Ферай. Не очаквах той да се изкаже така. Вижте, точно описание за мен и много се развълнувах. Ще приемеш ли тази роза от мен? Да. Много ти Много благодаря. ти благодаря. Аз също имам роза за теб. Също смятам, че си много луда. И това е нещо много хубаво. И мисля, че си на правилното място. Би ли приела тази роза? Много ти благодаря за розата, но няма да я приема. Няма проблем. Благодаря. Мен розата на Виктор не ми трябва. За какво ми е? Вече веднъж ме изненада с нещо. Нямам търпение да видя какво още можеш да ми покажеш. Клаудия. Би ли приела тази роза? Да. Благодаря. Извинявай, но аз за теб тази вечер роза нямам. Благодаря.
На този етап не си представям аз да продължа в предаването и теб да те няма тук. Мартина. Красавица, ще приемеш ли тази роза от мен? Да, естествено. Много ти благодаря. Ние вече с теб си казахме каквото има да казваме. Мисля, че знаеш какъв е моят отговор, за теб роза няма. Благодаря. С теб все още не сме имали истинска първа среща, но все още помня моментите, с които ти ме дари на първото ни виждане. Любомир. Би ли приела тази роза? С удоволствие. Благодаря. Благодаря. Аз днес нямам роза за теб, съжалявам. За което се радвам. Благодаря. Щеше да ми стане супер неловко, ако ми даде роза. Както той не проявява интерес да говори с мен, така и аз не проявявам интерес да говоря с него. Очарователна и прекрасна. Днес не можахме много да си поговорим, но съм сигурен, че за бъдеще ще поправим това. Елвира. Благодаря, че... Ще приемеш ли тази роза от мен? Да, вече искам. Искаш ли вече? Предлагам да забравим този танц и да продължим само с положителни емоции. Правим го, добре. Аз имам роза за теб. Има някои неща, които не могат да бъдат избегнати от очите. Би ли приела тази роза? Да, приемам я. Да. Благодаря. Аз благодаря. Много мило ми стана, като каза за погледа, защото и аз видях нещо в очите му, но бих провела само приятелски разговор за момента. Аз мислех, че ще си ходя. Елвира получава роза. Аз дори не знам кога си говорили. Не знам какво се случва. Вече го казах веднъж, но ще го повторя. Ти си жена, с която всеки мъж би се гордял. Страх от тези думи. Косара. Би ли приела тази роза? Да. Супер. Благодаря. Аз обичам да заявявам позициите си. Казах, че те харесвам. Запознахме се и бих искал отново да те видя и да се опознаем отново. Така че аз също имам роза за теб. Би ли я приела? Да, защото ти казах, че аз също искам да видиш този човек си. И аз благодаря. Объркана съм, не съм познала нито един от двамата и... Аз, например, нямам типаж мъж. На мен други неща са ми важни, други неща трябва да ме впечатлят. Бих казал, че ти си едно много лудо момиче, но което крие в себе си и много любов. Синтия. Би ли приела тази роза? Да. Тази вечер нямам роза за теб, съжалявам.
розите намаляват. И аз почвам да се замислям какво става. Обожавам усмивката ти, харесва ми и искам да продължа да й се наслаждавам. Силвия. Ще приемеш ли тази роза от мен? Да, много мило. Благодаря ти. За нищо. Аз също имам роза за теб. Благодаря. Мисля, че си един много чист човек и това място се нуждае от такъв персонаж. Би ли приела тази роза? Ще приема, благодаря ти. Мерси много. Благодаря. Аз не бих имала проблем да имам връзка с момче по-младо от мен, затова приех розата от Виктор. Бих искала да го позная. Не започнахме много добре, но с времето те усетих като много готин човек. По-скоро като едно братленце. Знай се, човек. Ана Мария. Би ли приема тази роза? Братска ли е? Ще приема това, що ме братска. Благодаря ти. Шок. Ами той малко ме превари. Еми много се бавиш, Мартине. Имах си аз да нямам роза за теб. Ще приемеш ли тази роза? Ще приема, какво да те правя. Благодаря ти много. Братленце, а? Брат ми Виктор. Брат за брат. Чакам, минава една роза, втора роза, трета, пета. Розите стават все по-малко, а моя ред все още не е дошъл. Чакам, минава една роза, втора роза, трета, пета. Розите стават все по-малко, а моя ред все още не е дошъл. С теб не сме имали много възможност да си говорим, но с тази роза искам да ти покажа, че си държа на думата. Ивет. Би ли приела тази роза? Бих, благодаря. Благодаря. Аз нямам роза за теб днес, съжалявам. Добре. И следващата роза трябва да е за мен. Днес не можахме много да си поговорим, но искам това да се промени за в бъдеще, защото знам, че имам още какво да си кажем. Адриана. Ще приемаш ли тази роза от мен? Приемам я, да. Има доста какво да си кажем. Благодаря. Със сигурност. Аз имам роза за теб. Би ли я приела? Бих я приела, да. Има какво да си кажа без теб. Благодаря ти. Аз ти благодаря. Това е повече, отколкото очаквах. Малко съм изненадана, но пък две рози са перфектно.
Защо получава толкова много момичета, които са дошли не заради него рози, а аз и Яна не получаваме? Напрежението е убийствено. Започвам много да се притеснявам. Дами, господа, наближава моментът, когато стрелката на часовника ще удари определен час и каляската ще се превърне в билет за обратно. Останаха само 2 рози. Последната на Виктор и последната на Мартин. Без роза за сега са Диана, Яна и Персияна. Господа, решението е единствено и само ваше. Момичета, на вас пожелавам успех. Дано не е най-лошото, което си мисля. Дано не е. Дали няма да даде последната роза на някои от другите момичета? Последните 2 дни имахме възможност да си поговорим и твоето присъствие някак си му успокоява. Така че със сигурност бих искал да останеш и да продължиш да го правиш. Диана. Извинявай, че те изплатих толкова много. Ще приемеш ли тази роза? Разбира се. Благодаря. Аз също имам роза за теб. Разговорите ни бяха общи, но усетих много хубава енергия от теб. Би ли приела тази роза? Разбира се. Благодаря. Напрежението беше голямо, но чакането си заслужаваше. Красивка Яна сестра. Дами, господа, отново имаме казус. Вики, имаш една отхвърлена роза. Твое и само твое е решението дали ще я оставиш там, където се намира, или ще я върнеш във вазата и ще я предложиш на едно от двете момичета, които стоят в момента без роза. Аз спасих някой ли? Решението е твое, Виктор. Аз съм дал дума, мисля, че на всички, че ще бъда искрен и истински. Ще бъда това, което съм в реалният живот. Когато съм предвидил нещо за някого, то е за него. И не се дава на друг. Така че решавам да оставя моята роза на масата. Не го усещам. Опитрих. С едното момиче по-малко, с другото повече. Но просто не го усещам. Някакси не са стигнали до мен. Аз мога само да уважа твоето решение. Яна, Персияна, съжалявам, че трябва да ви изпратя толкова рано. Сигурен съм, че голямата ви любов ви очаква. Ние също. Тя просто не е тук. Момичета, може да се разделите с ергените. Яна е много чист човек, а изборът на Виктор на мен ми показва, че хората все още са в настроение за игрички, за гонитба на котка и мишка, а не за чиста любов. Чао. Чао. На теб.
Беше ми много приятно, наистина се прекарах страхотно. С повече самочувствие. Да, разбира се, аз съм сигурна. Чувствам се малко изненадана. Не го очаквах. Трябваше повече да си говоря с него, трябваше повече да се отпусна, може би. Пожелавам му да намери любовта, защото всичко се случва с причина. Явно това тук не е моето място и най-вече аз не си пасвам с Виктор и той не би могъл да ме приеме такава каквато съм. Желавам му всичко най-хубаво, той е много миличък. Поне така ми се струва. Дами, господа, любовната игра за вас продължава. Вдигам тост за нейното случване. На здраве! На здраве! На здраве! На здраве! На здраве! Желая ви спокойна нощ. Господа, Благодарим! Спокойна нощ. Момичета, лека вечер! Лека вечер! Лека вечер. състезанието между вас ще бъде такова, каквото е било и преди 1000 години. Победителят взима по-доброто.